Днес продължаваме с посланието относно гигантите срещу Божия план в твоя живот. Миналата седмица, приятели, ви говорих за 4 гиганта, които се изправят срещу Божия план в нашия живот. И това бяха забавянето, обезсърчаването, неодобрението и 4 беше съмнението. Казах ви, че насърчителната истина е, че тези гиганти не са непреодолими. Че тези 4 гиганти не са непобедими. И ви обещах, че днес ще ви кажа 4 начина, по които Давид е побеждавал тези гиганти в живота си и как всеки от вас може да ги побеждава в своя живот днес. И аз знам, че чакате с нетърпение да чуете за тези 4 начини и ще бъда много компактен, за да ви кажа есенцията от начините, по които вие можете да побеждавате тези 4 великана, 4 гиганта във вашия живот, когато се изправите срещу тях. Първият начин е: припомни си нещата, които Бог е направил в живота ти. Знаеш ли какво се случва, когато се припомняш как Бог е работил в твоя живот? Тогава вярата ти започва да расте и то до толкова, че ти започваш вече да вярваш и да си уверен, че Бог иска да работи в живота ти и в бъдеще, както е работил преди. Душата ти се изпълва с вяра, душата ти се изпълва с уверение, когато се припомняш какво Бог е направил. И ти започваш да вярваш, започваш да си уверен, че щом Бог ти е помагал в миналото, Той ще ти помогне и сега. Ти вярваш, че Той ще продължава да ти помага и в бъдеще. Давид, чийто пример взехме миналия път и с който продължаваме и днес, Давид имаше своите опитности с Бога и когато всички останали, включително и цар Саул, който беше пълководецът на израелската армия, когато му казваха, че той няма шанс и няма как да се справи в тази битка с Голиат, чуйте какво отговори Давид на цар Саул. Когато Саул му каза тези думи, читали сега от 1 Царе 17 глава от 34 до 37 стих. А Давид рече на Саул: слугата ти пасеше овцете на баща си. И когато дойдеше лъв или мечка и грабнеше агне от стадото, аз го подгонвах и го поразявах и оттървавах грабнатото от устата му. Чуйте за тази вяра и за това уверение, за което ви казах преди малко. Виждате ли, Давид е бил изпълнен с тях. Защо? Защото, чуйте, той в момента се припомня какво е станало, какво е преживял, как Бог му е помагал в миналото. И продължава. И когато се хвърляше върху мене, хващал го за брадата, поразявах го и го убивах. Слугата ти е убивал и лъв и мечка, и този необрязан филистинец ще бъде като едно от тях, понеже той хвърли презрение върху войските на живия Бог. Каза още Давид: Господ, ето вижте вярата, Господ, който ме оттърва от лапата на лъв и мечка. Той говори за миналото. Той ще ме оттърве и от ръката на този филистинец, т.е. той ще ме оттърве и сега, когато аз изляза да се бия с него. И тогава, вижте, Саул казва на Давид: отиди и Господ да бъде с тебе. Приятели, гигантите, които стоят на пътя на Божията мечта за вашия живот, изглеждат големи, огромни, но Бог е бил верен по време на вашите проблеми в миналото и Той ще продължи да бъде верен и сега и ще продължи да бъде верен и в бъдеще, независимо пред какви гиганти се изправяш в живота си. Вторият начин за побеждаване на тези гиганти в твоя живот е: използвай инструментите, които Бог вече ти е дал. Т.е. използвай това, което вече имаш. Когато знаеш каква е Божията цел за твоя живот, не е необходимо да чакаш нищо друго, но незабавно започни да преследваш с цялото си сърце тази Божия цел. Знай, че не ти трябват нито повече пари, нито пък се нуждаеш от повече хора, които те подкрепят, не ти трябват повече ресурси. Защо? Защото ти вече имаш достатъчно от това, което Бог ти е дал, за да започнеш да преследваш Божията цел за твоя живот, а с уверението и вярата, която имаш в Бога, знаеш, че всичко останало Той ще продължи да снабдява и да благославя допълнително по пътя, докато ти преследваш тази Божия мечта, която Той ти е дал. Някои хора
чакат винаги да се случи нещо, чакат нещо, което да се случи преди да направят това, което Бог ги е призовал да направят. И проблемът обаче е, че каквото и да чакат, то никога не идва. Защото докато човек не тръгне да прави онова, за което Бог го е призвал, не се случват неща. Нещата, Бог ни благославя и Бог ни снабдява по време на движение. Когато вършим нещо, Бог благославя това, което вършим и снабдява повече и повече. Когато младият Давид, чуйте сега пример с него, се готвеше да се изправи срещу Голиат и отиде да разговаря с Саул, когато те му казаха, царя го извика. И тогава, когато цар Саул видя, че Давид е решен да отиде да се бие, цар Саул му предложи своята броня, личната си броня. Да, обаче проблема беше, че цар Саул, четем в Библията, беше с една глава по-висок от всички останали войници в израелската армия. А пък Давид беше тинейджър по това време. И цар Саул му предлага бронята си, обаче тя не му пасваше. И колко му тежеше, само Давид се е знаел. Нито пък Давид можеше да ходи с меча на Саул, който също му даде. Той му даде военните си доспехи. Тинейджър, евентуално като е припасал меча на Саул през кръста си и се опитал да ходи, той меча се е суркал по земята. И вижте какво се казва в 39 стих. Думите на Давид са записани тук. Пак първо царе 17 глава. Тогава Давид каза на Саул: не мога да ходя с тези доспехи. Представете си огромната броня на Саул върху момчето, тинейджър, тая тежка броня и меча. И Давид му казва: не мога да ходя с тези доспехи, царю. Не мога да ходя, защото не съм свикнал. И така Давид ги съблече. И какво направи? Забележете, Давид не чакаше да порасне за бронята на Саул, да изпълни, че тогава да излезе, да се бие. Не. Той отиде веднага с това, което имаше. Какво имаше? Една прашка. И отиде на реката и събра 5 камъка. Бог няма да реализира твоята мечта, докато ти не се научиш да се справиш с гигантите в твоя живот, за които ви говоря днес, с това, което имаш. Така че не чакай да се случи нищо друго. След като Бог ти е дал визията, след като Бог ти е дал мечтата, веднага влез да следваш Божията мечта. Започни да вървиш в посоката, в която Бог ти казва, с това, което вече Бог ти е дал. А по пътя Той ще продължи да снабдява. Третия начин, по който можем да се справяме с тези гиганти в нашия живот е, който и да си. Изправиш ли се пред някакъв такъв гигант в живота си, обърни се към Бога за насърчение. Към Бога. Когато си обезсърчен, отиди при Бог да бъдеш насърчен. Докато преследваше Божия план за живота си, Давид не получи насърчение нито от баща си, нито от братята си, нито от армията, нито от цар Саул дори. И как реагира Давид? Имам един още по-прекрасен пример, дори, от този, който вече казахме, какво направи Давид, какво каза на цар Саул и как излезе да се бие с Голиат с това, което имаше. Няколко глави по-нататък, след като вече Давид се беше бил с Голиат и беше го победил, след като неговата слава се разнесе, да, обаче по-нататък в 30 глава от първа книга на царете, 6 стих четем, че Давид беше в голямо притеснение, защото народът говореше да го убие с камъни. Понеже целият народ беше огорчен духом, всеки за синовете си и дъщерите си. Но, тук ако искате да прочетете цялата история, може да се прочетете цялата 30 глава от първа книга на царете, да видите как Давид тогава беше в битка с амалечаните, какво се случи и така нататък и Бог, как му даде победата, обаче какво направи Давид, как реагира, когато дори войниците, които той ръководеше, искаха да го убият. Защото целият град беше ограбен и всички тяхни близки, домашните им синове, дъщери бяха пленени. И тогава, когато искаха да го убият с камъни, четем накрая в 6 стих, но Давид се укрепи в Господа своя Бог. И той насърчи и тези около него. Той намери своето насърчение в Бога и успя да насърчи и да мотивира и другите около него, въпреки че те искаха да го убият. Мобилизира ги отново, преследваха вражеската армия, отидоха и освободиха всичките свои близки. И плячката беше огромна. Така че запомни, когато не получаваш насърчение от никого и когато не си одобряван или когато дори си обвиняван,
трябва да се научиш да се обръщаш към Господа за насърчение и да се укрепяваш в Него. Това е ключа. Това е нещо, бих казал, много по-силно дори от позитивното мислене, защото когато се укрепяваш и насърчаваш в Господа, ти имаш пълно доверие в Божието снабдяване и уповаваш с пълно уверение на Бога с цялото си естество. И това е много важна практика за всяко време и за всяко място, когато ти се изправяш пред гигантите, които искат да провалят Божията цел за твоя живот. И накрая ще ви кажа и четвъртият начин, по който можеш да се справиш с тези гиганти в твоя живот. И то е: очаквай Бог да ти помогне, чуй сега, очаквай Бог да ти помогне за Негова слава. Искам да кажа, че Бог не ти дава мечта, за да привлече вниманието към теб. Бог не ми дава мечта, за да привлече вниманието към мен. Не. Бог ти дава мечта, за да прослави себе си чрез това, което иска да направи чрез теб. Затова очаквай, че Бог ще го направи за своя слава. И нещата ще се случат. Много ме харесва това, което четем, че Давид каза на Голиат, когато влезе в битка с него. Този огромен, силен, обучен воин, пък и великан по телослужение, когато видя някой си момченце там, излиза с някаква прашка против него, той какво казва? Аз куче ли съм, че излезе срещу мен по този начин? И чуйте сега Давид какво му отговори. Ти идваш против мене с меч, копие и щит, но аз идвам против тебе в името на Господа на силите, Бога на Израилевите войски, върху които ти хвърли презрение. Днес и сега чуйте, четвъртия начин, за който ви говоря, е да очакваш Бог да ти помогне за Негова слава. Чуйте сега Давид как е очаквал Бог да му помогне за Негова слава. Чуйте какво казва на Голиат. Днес Господ ще те предаде в ръката ми и като те поразя, ще ти отнема главата. Халелуя! И днес ще предам труповете на филистимската войска на небесните птици и на земните зверове. Ето сега чуйте защо. За да познае целият свят, че има Бог в Израел. Ето е славата, цялата слава за Бога. Приятели, който и да си, чрез теб Бог иска да покаже на света какво може да направи. И за това може да имаш напълно увереност и да разчиташ изцяло на Божията помощ по пътя, защото онова, което Бог иска да направи чрез теб, Той иска да го направи за своя слава, за да прослави името си. Бог ще направи чрез теб точно това, което ти е дал като мечта и визия в живота, за да прослави името си. Не е нужно да имаш най-големия бюджет, нито пък подкрепата на много хора за твоята визия. Просто е необходимо да се довериш на Бог да направи това, което ти е казал, че ще направи и ти го е дал като твоя мечта и като твоя визия. Приятели, в края чуйте ме, искам да ви кажа нещо за себе си. Преди 30 години, точно преди започването на пасторското ми служение, аз се молих последния начин, когато усетих, че Бог ме призовава да оглавя тази църква през 1993 година. Аз се молих така: Господи, аз не съм най-умният човек, не съм най-добре образованият, нямам много опит, нито пък, Господи, съм най-талантливият. Но Боже, поради Твоята милост и благодат ще Ти се доверя. Сега аз казвам да на призива, който Ти отправяш към мен, Господи. И аз знам, че не е нужно да разбирам или пък да знам защо Ти ме караш да правя това, което искаш да правя. Защо искаш аз да пасторувам тази църква? Защо искаш да основа това вероизповедание? Но ще давам всичко от себе си, Господи, и ще правя всичко по всяко време и на всяко място с вяра, дори когато няма смисъл за мен. Приятели, никога не съм очаквал, че Бог ще направи чрез живота ми до тук това, което Той направи. Аз не знам какво Бог ще направи и занапред през останалата част от моя живот, но продължавам да се доверявам на Бога, продължавам да правя това, което му обещах преди 30 години. Продължавам да му се доверявам по този начин, продължавам да давам всичко от себе си, за да следвам всичко, за което вярвам, че Бог ме призовава. И да правя точно това, което вярвам, че Бог ми казва да правя. Обаче разбрах едно нещо.
Разбрах, че Бог използва всеки, който му се довери за мечтата, която му е дал. Ти, не знам каква мечта имаш дадена от Бог, обаче доверяваш ли се на Бог за това Той да изпълни мечтата си за твоя живот? Искам да ви кажа, струва си да се довериш изцяло на Бога, защото в края на краищата побеждаването на гигантите, забележете, побеждаването на гигантите, които се изпречват на пътя на Божията мечта за твоя живот, това побеждаване не е за теб, а за това, което Бог може и иска да направи чрез теб. И ще завърша посланието си със следния съвет. Учи се от Давид и тогава, каквито и гиганти да се изправят срещу Божия план за твоя живот, те просто няма да имат никакъв шанс. Победата е винаги Господна и цялата слава е винаги за Бога. Амин.